Привет на всички! Днес с майка ми ще ви покажем как ще си приготвим едно кисело зеле с наденичка. Извадили сме две по-малки зелки. Имаме също така и зелен сок. С нарязването на зелето сме готови. Сега тук имаме 4 парчета наденичка, които сме запекли. На скаричката. И които също отиват при зелето. Готови сме с нарязването на наденичката. Според готвача това количество зеле е малко, така че ще се наложи да добавя и от зелето, което е в буркан. Тук има и морковчета. Сега зелето, стенджерът отива на котлона, прибавям и олио. Сега задушаваме зелето и наденичката на бавен огън. И от време на време разбъркваме. Да видим какво се случва с нашото зеленце. Разбърквам пак. Така. Сега започваме овкусяване. Червен пипер. Сух копър. Чубрица. Черен пипер. Ще пусна и няколко зранца
бахар. А също така и да финов лист. И зелен сок. Слагаме капака и оставяме да си къкри. Прибавяме една чаша толкова вода. И го прехвърляме в тавичката. И на финовия лист може да го извадим. Сега зелето отива във фурната на 200 градуса за около 20 на минутки, може би, и сме готови. Да видим какво се случва с зеленцето. След малко сме готови. Скъпи приятели, това беше нашето предложение за кисело зеле с наденичка. Накрая ще сложа и тези запечени червени сухи люти чушки, който обича лютичко. И така, скъпи приятели, от името на майка ми ви пожелавам до нови срещи и искам да благодаря на всички, които се абонирахте за моят YouTube канал. Чао!